Добре дошли в Properties in България, най-добрите имоти препродажба от англичани, вече повече от 20 години. Това е новият епизод от нашата рубрика «Супер изгоден имот в 100 секунди». Днес имаме едно много интересно предложение за вас. Изключително изгодна, напълно обзаведена 4-етажна масивна вила в село Марица, предлагаща обща разгърната застроена площ от 240 квадратни метра. Намира се само на 3 км от топлите минерални плажове на Долна баня, а също и на 10 км от скипистите на курорта Боровец. Разстоянието от центъра на София до вилата е само около 70 км, повечето от които са по магистрала Тракия. Имотът е разположен на тихо място, непосредствено до Борова гора и микроязовир за риба. Има невероятно красиви панорамни гледки към Рила. Той е много подходящ за семеен хотел, като предлага възможност за настаняване на десетина души. Първи етаж – самостоятелен апартамент, състоящ се от една спалня, голяма дневна с трапезария и оборудван кухненски бокс, баня с туалетна, коридори и много голяма панорамна тераса, с спиращи дъха гледки към планината. Втори етаж – самостоятелен апартамент, имащ една спалня, голяма дневна с трапезария и оборудван кухненски бокс и панорамна тераса. Коридори, баня с туалетна. Трети етаж. Просторно студио, предлагащо обособени кухня, дневна и кът за спалня. Приземен етаж. Стея за игри, билярдна зала, фитнес и голямо сервизно-перално помещение. Имотът се продава заедно с 500 квадратни метра равен двор, ограден с висока ограда. Очарователен кът барбекю за около 15 на души. Гаражна врата и паркинг за две коли в двора. Имотът е завършен през 2010 година, има централна канализация и локално отопление и е в изключително добро общо състояние. Този и още много други качествени и изключително изгодни имоти ще намерите на сайта ни propertiesinbulgaria.com. Най-добрите имоти препродажба от англичани, вече повече от 20 години.